Глава 11 Римско. Странно прощаване. След като изпрати двамата пътници, разочарованият разбойник продължи да се ослушва, докато стъпките на конете заглъхнаха по далечния път. После се отпусна на земята, седна, опря лакти на коленете, обхвана с длани брадясалото си лице и остана известно време мълчалив и неподвижен като сфинкс. По лицето му бе изписана странна смесица от чувства, неразгадаеми за човек, който не познава историята му и току-що станалото приключение. Върху челото му бе легнала сянката на съкрушителна тъга, а в тъмните му очи се забелязваха скръбни пламъчета, щом си спомнеше за двете кеси, изплъзнали се тъй неочаквано от ръката му. Явно беше, че в душата му ставаше борба. Съвестта и алчността се бяха спречкали, първото им недоразумение от дълго време насам. Противоречивите чувства пречеха на думите. Излишно е да се споменава, че другарите му уважаваха неговото мълчание. Въпреки престъпните влечения на Грегори Гард дори и тогава, когато беше най-лош, някои черти на лицето му показваха, че у него има нещо честно. И сега, както седеше край пътя, същият път, край който често бе лежал в засада, и луната ясно осветяваше лицето му, тези добри черти започнаха постепенно все по-ясно да се очертават, докато престъпният израз изчезна напълно от лицето му и на него остана само отпечатък на дълбока тъга. Ако не беше мизансценът и действуващите лица, които го заобикаляха, всеки, който минеше в момента, би го взел за честен човек, наскоро сполетян от голямо нещастие. Но тъй като никой не мина, той, несмущаван, се отдаде на скръпта и мълчанието си. Най-после заговори. Гласът на разкаяния разбойник, вече не строг, заплашителен и заповеднически, а мек и тих, наново наруши тишината на нощта. О, Господи, о, Господи! Продума той. Кой би повярвал, че ще насоча пиката си срещу гърдите на мастър Хенри? И през ум не ми минаваше да я употребя. Исках само да ги сплаша, за да се предадат, но все едно, той ще помисли, че съм искал да го сторя. О, Господи! О, Господи! Той никога няма да ми прости, така е, но сега вече нищо не може да се направи. Аз трябва да удържа обещанието си. Никакво посягане вече към Кеси, нито пък ограбване на благородни дами по този път. Край на играта. За миг тъмната сянка върху челото му като че ли се смеси с досада, сякаш той все още съжаляваше за даденото обещание и за крачката, която трябваше да направи. Изходът на борбата между съвестта и алчността изглежда не беше още окончателно решен. Настъпи пак кратко мълчание и тогава решението бе взето. То беше в полза на доброто. Съвестта победи. Ще удържа дадената дума, извика Гарт и скочи на крака, сякаш за да подсили взетото решение. Ще я удържа, ако ще и да умра от глад. Свободни сте. Продължи той с подигравателно заповеднически тон, обръщайки се към мълчаливата си дружина. Свободни сте, просяци такива. Вашият капитан Грегори Гарт не се нуждае повече от услугите ви. Но дявол да го вземе. Прибави той все още с подигравателна сериозност. Мъчно ще ми е да се разделя с вас. Вие ми бяхте верни като стомана, нито една гневна дума не си разменихме. Така си е, но нищо не може да се направи, момчета, не може. И най-добрите приятели рано или късно се разделят, но преди да се разделим, аз ще се погрижа за вас. Имам един приятел там в Ъксбридж, който върти голяма търговия, наричат я вехтошарство. Доходна работа. Вярвам, че ще намери място за всички ви. Добре ще ви бъде при него. Ще бъдете на хубаво място, много злато и скъпоценности ще има наоколо ви. Не се страхувайте от това, което ви очаква. Аз ще се погрижа за вашата безопасност, та ако ми потрябвате отново. В този критичен момент въображаемото сбогуване на оттеглящия се разбойник бе внезапно прекъснато, защото той чу звук, подобен на звуците, които ухото му бе свикнало да долавя. Бяха удари от конски копита, които показваха, че приближава конник, пътник. Но те не бяха от конете на тия, които току-що преминаха по щинаците, защото се чуваха от противоположната посока на тая, в която те бяха заминали, чуваха се от към червения хълм. Конникът беше един, както показваха стъпките. От тях също можеше да се съди, че той се изкачва бавно, ходом, сякаш не познава пътя или се страхува да язди бързо по пътека, която съвсем не беше равна. Щом чу стъпките, Грегори Гарт инстинктивно, веднага прекъсна смешния разговор с несъществуващите хора и без дори да се извини на търпеливите си слушатели, извърна лице от тях и се ослуша. Само един конник,
каза си той, и се изкачва с бързината на охлюв. Може би е някой фермер, пинал малко повечко в главата на сарацина и заспал върху седлото. Сега си спомням, че днес е пазарен ден в Аксбридж. Разбойническият инстинкт на Грега Ригард, който в момента взе връх над моралното сътресение от унизителната среща с стария му господар, го обзе отново. Чудя се, продължи той с тих глас, чудя се дали има пари. Дали не ги е изпил в странноприемницата. Хе, какво ме интересува дали има или не? Нали обещах на мастър Хенри, че тази е последната ми нощ? По дяволите, трябва да удържа думата си. Чакай малко. Продължи той, като се замисли за миг. Казах, че тази ще бъде последната нощ. Точно така каза Грег Ригард. Аз няма да наруша обещанието си, ако нощта не се е свършила. Преди малко беше 11 часа. Скоро чух камбаните на Чалфонд да удрят 11. Нощта свършва чак в 12. Такъв е законът в страната. Какво има да се говори? Няма да стане по-лош, отколкото съм вече. Щом съм откраднал овцата, ако ще ме обесят за нея, да открадна поне и цялото стадо. В края на краищата мастър Хенри не обеща да ме издържа, а с моите благородни намерения мога и да умра от глад. И една плюнка не мога покри с среброто, което ми е останало, а тези парцали, те няма да ми донесат богатство. По дяволите! Ще спра тоя и ще видя дали не е продал говедата си. Стойте си по местата, момчета! Продължи той, като отново се обърна към куклите и им заговори така, сякаш наистина вярваше, че са момчета. Стойте си по местата и се дръжте така, като че не е ставало дума за раздяла. Като завърши речта си с това предупреждение, разбойникът се скри тихо под сянката на колибата и застана така, че да се нахвърли върху непредпазливия пътник, чието нещастие го водеше към джаретовите пущинаци в този късен нощен час. Глава 12 Римско. Как беше съблечен един дворянин, разбойникът не трябваше дълго да чака жертвата си. Приготовленията, необходими за посрещането й, изискваха известно време, толкова, колкото беше нужно на бавно движещия се пътник, за да стигне поляната. Той пристигна там тъкмо когато Грега Ригард беше залегнал в засада в сянката на колибата като ловджийско куче, готово да скочи. Когато, излизайки из-под арката на дърветата, конникът се показа на поляната и луната освети него и коня му, разбойникът остана малко изненадан. Вместо фермер, пиян от ефтиното вино в главата на сарацина, Гард видя пред себе си елегантен кавалер, облечен в костюм от лъскав атлас, възседнал и изпотен, но красив кон. Въпреки изненадата си Грегори не бе нито смаян, нито смутен. Напротив, той бе още по-доволен, че вижда не някой пиян глупак с празен джоб, а джентълмен, чието облекло обещаваше препълнена кесия, при това човек, чийто външен вид показваше на опитното око на разбойника, че да го накара да се раздели с нея не ще бъде нито трудно, нито опасно. Без да губи нито миг след направените наблюдения, разбойникът изскочи изпод сянката на колибата и както бе извикал на двамата конници преди половин час, така поздрави и облечения в куприна кавалер. Но отговорът, който сега получи на обичайната си заповед горе ръцете, беше много по-различен. Пътници като черния конник не се срещаха често и този с отлазените дрехи, вместо да извади пистолет от кобура или сабя от ножницата, вдигна и двете си ръце в знак, че се предава, и с треперещ глас жално помоли за милост. По дяволите, мастър! Извика Грега Ригард, като все още държеше пиката до гърдите на оплашения пътник. Не се плашете толкова. Те нищо няма да ви сторят, човече. С пръст няма да ви побутнат, ако, разбира се, не сглупите да се съпротивявате. Стойте по местата си, момчета. Джентълменът няма намерение да създава неприятности. Не, уверявам ви, не. Усърдно възкликна пътникът. Никому нищо няма да сторя. Повярвайте ми, приятели. Наистина няма. Вземете всичките ми пари. Те не са много. Аз съм беден кралски куриер. Кралски куриер ли? Възкликна капитанът на разбойниците, заинтересован от това съобщение. А смея ли да ви попитам, продължи той, като се приближи до кавалера и грубо хвана юздите на коня, къде отивате, добри господине? О, сър, отговори треперещият дворянин, радвам се, че срещнах някой, който би могъл да ми покаже пътя. Аз нося съобщение от негово величество до капитан Скарт от кралските кирасири, който вече или поне трябва да бъде у сър Мармадюк Уейт от имението Бълстрот, някъде в тази част на графството Бъкингъм. Хо, хо!
каза си Грега Ригард. Съобщение от Негово Величество до капитан Скарт. Сър Мармадюк Куейт. Булстрод. Какво ли може да бъде пък това? Вие познавате ли сър Мармадюк Куейт, добри приятелю? Слушайте, господин Куприна и Атлас, презрително каза разбойникът, без да имам удоволствието да ви познавам, нито пък честта да ви бъда добър приятел, мисля, че знам нещо за този джентълмен сър Мармадюк Куейт. Но сега за пръв път чувам, че съществува някаква си личност, наречена капитан Скарт в графството Бъкс или в кралство Англия, а дума да не става за кралски кирасири, разквартировани в имението Булстрод. Затова Грега Ригард знае толкова, колкото знае и гръцки. Добри приятелю, уверявам ви, че това е самата истина. Капитан Скарт и ротата му сигурно са стигнали вече в имението Булстрод и ако ми покажете пътя. Ха, това не е моя работа. Намери си го сам. Булстрод е на една крачка от тука. А колкото до капитан Скарт или кралските кирасири, те не ме интересуват. Ако наистина носиш някакво съобщение, дай го на мене, дай ми и парите си, скрити из труфилата по хилавото ти тяло. Хайде по-бързо. О, сър, парите ще ви дам с удоволствие, и часовника, и веришката. Но сигурно и вие обичате нашия добър крал, затова позволете ми да изпълня задачата, която ми е възложил. Но може би аз не обичам нашия добър крал толкова, колкото мислиш, излъскано лакейче. Давай бързо, каквото имаш, иначе тия приятели ще смъкнат всичко от тебе. Нищо, нищо, момчета. Стойте си по местата, той няма да ни създава неприятности. Не, не, добри приятели. Обещавам, че няма. Ще дам всичко. Ето кесията ми. Съжалявам, че не е по-пълна. Ето часовника. Той ми е подарък от нашата благородна кралица. Нали виждате, сър, много е ценен. Разбойникът жадно сграбчи часовника и стискайки го между големите си мозолести пръсти, започна да го разглежда на лунната светлина. Сигурно е ценен, каза той, като го обръщаше от всички страни. Целият е покрит с скъпоценни камъни. Подарък от кралицата ли, казваш? Получих го лично от ръката на кралицата. Мръсна французойка. Виж я ти за какво харчи нашите английски пари. Тя е по-голям разбойник от Грег Ригард, такава и когато се видиш с нея, кажи, че аз казвам това. Продължавай. Изпразни от джобовете си всичко. Имам само това нощче, този бележник и молива, това е всичко, уверявам ви. А какво е онова лъскавото, дето виси на врата ти? Попита разбойникът, като посочи нещо, което дворянинът се мъчеше да скрие. Я дай да го видя. Това, сър, това е медальон. Медальон ли? Какво е то? Това е. Много е хубаво, прилича на часовник. Какво има вътре? Нищо. Нищо ли, че тогава защо го носиш? О, има нещо вътре, но не е нещо ценно, само една кадрица. Само една кадрица. Любовен спомен, предполагам. Е, да, то не е много ценно, поне за мене не е, и ти можеш да запазиш кадрицата. Но аз ще те обезпокоя за кутийката. Струва ми се, че може да се заложи срещу нещо. По-бързо я дай. Изплашеният дворянин бързо изпълни заповедта и от страх не се възползва дори от разрешението да запази ценния любовен знак, а предаде и медальона, и кадрицата в протегнатата рука на обирника. О, сър, каза дворянинът с умоляващ глас, това е всичко, всичко. Не, не е, сърдито отвърна разбойникът, ти имаш много хубава дреха, прекрасен атлас и хубави панталони, ботуши и шпори първо качество, хубава шапка с пера, а и остра сабя на хълбука. Аз не се нуждая от тия неща лично за себе си, но имам един роднина, комуто искам да ги подаря. Събличай се. Как, сър, голи ще ме изпратите да изпълня задачата си? Вие забравяте, че съм кралски куриер. Не, да ме обесят, ако съм забравил, да обесят също и краля. Това тук за вас е поезия. Чувал съм, че там в двореца я обичат. Но аз повече обичам прозата, а моята проза е «Слизай и се събличай». Въпреки шеговития тон, с който разбойникът разговаряше, нещастният дворянин разбра, че той е много сериозен и че е опасно да се противи на заповедта му. Макар неохотно, той се принуди да слезе от коня и да се съблече на пътя. Чак когато бе вече полугол, безжалостният разбойник му каза да спре, оставяйки го само опориза и чорапи. О, сър, нали няма да ме оставите да яздя така? Попита нещастният човек, умолявайки разбойника с протегнати ръце. Вие няма да ме изпратите в тия дрехи, един кралски куриер.
Как бих изглеждал на коня без ботуши, без шапка и дрехи, без... Стига си дрънкал. Извика Грегори Гард, който бързаше да свърже на вързоп с облечените дрехи. Кой ти е казал, че ще се качваш на коня? Къде е той, бих искал да знам. Дворянинът неуверено кимна към коня. О! Каза разбойникът, продължавайки спокойно работата си. Може да е бил твой преди 10 минути. Но сега е мой. Доста съм ходил пеш, а ти все си яздил. Сега е мой ред да пояздя малко. Честно е да си посменим местата, нали? Сваленият куриер не отговори. При все, че изненадата и страхът го бяха почти лишили от разум, той все още имаше достатъчно, за да разбере, че възраженията му ще бъдат напразни. Затова не каза нищо, стоеше и трепереше, а зъбите му тракаха като кастенети, защото случи се, че нощта беше от ония есенни нощи, в които е студено като през декември. Разбойникът не му обърна внимание, докато не завърза вързопа. След това се изправи и като застана лице с лице с жертвата си, започна да я разглежда с полушеговит, полусериозен поглед. Най-после сериозният поглед взе връх, сякаш някакво съмнение обзе ума на Гард. Колкото и да си страхлив, кралски любимецо, с презрение и горчивина каза той на треперещия куриер, ти може би си хитър и опасен. Ще се погрижа тази нощ да не отидеш по-далече. Ела тук в къщата. Няма да имаш нищо против, надявам се, защото изглеждаш много мършав. Хайде! И без да дочака съгласието или отказа на подканения, разбойникът го хвана за китката и го повлече към колибата. Вътре той завърза не съпротивяващата се жертва с въжетата, които беше взел със себе си. Имаше достатъчно светлина, защото част от покрива беше паднал и луната силно осветяваше покрития с слама пот. Специалист по връзване на въжета, Гард бързо привърши работата си. Само след няколко минути кралският пратеник беше вече извързан отзад ръце и глезени така здраво стегнати един за друг, сякаш беше опасен престъпник. А сега, каза разбойникът, като стегна с задоволство и последния възел, ти няма да можеш да се освободиш, докато някой не те развърже, но това няма да съм аз. Макар че си кралски лакей, аз не искам да бъда жесток към тебе и тъй като ще ти е по-удобно да лежиш, отколкото да стоиш прав, ще ти помогна да легнеш. При тия думи той пусна нещастния човек, който падна тежко на земята. Лежи тука, господин куриер, докато някой те вдигне. Аз ще се погрижа да предам съобщението ти. Лека нощ! С подигравателен смях Грегори Гард прекрачи прага и остави слисания пътник сам с мислите си, които не бяха нито весели, нито приятни. След като излезе от колибата, разбойникът побърза да напусне мястото. Той изведе коня на куриера в средата на пътя и завърза направения вързоб за задния лък на седлото. После се приближи до коня и метна ръка през врата му, сякаш искаше да го възседне. Но нещо го накара да се поколеба и мина известно време, преди да се качи на седлото. Дявол да го вземе, стари другари! Извика той най-сетне, обръщайки се към своята банда от кукли, които беше забравил за малко. Не бива да се разделим така. Ако Грег Ригард е успял да стане разбойник по главния път, той не е от тия, дето гледат от високо на своите другари от пътеката. Не, вие ще дойдете с мене, всички до един. Макар че общо не струвате колкото лъскавия часовник в джобчето ми, все пак мога да ви употребя и това ще е по-добре, отколкото да ви оставя да плашите гаргите в джаретовия пущинак. Хайде елате, момчета! Обзалагам се, че този здрав военен кон от кралските конюшни ще може да ни носи всичките и дори няма да му се сторим тежки. Ще намеря място за всинца ви, едни на задницата, а други на врата. Хайде тогава! Без да дочака отговор на предложението си, той обиколи поляната, съблече бързо куклите една след друга, натовари се с укъсаните им облекла и се върна при коня. Намята старите дрехи върху задницата и врата на животното, завърза ги с върви, качи се на седлото, доскоро заемано от кралския куриер, и потегли радостно. Тък му бе минал кръстопътя, когато часовникът на църквата Свети Петър в Чалфонт удари полунощ. Точно 12. Извика той с тържествуващ глас. Беше въпрос на минути, но удържах думата си пред мастър Хенри. Ако я бях нарушил, вече нямаше да смея да го погледна в очите. Ха! Чуй ги тия стари църковни камбани. Как мило звънят в нощния въздух. Напомнят ми за времето, когато бях невинно дете. Звънете! Звънете, камбани на Свети Петър! Звънете и съобщете на света, че Грег Ригард казва вече с Богом на пътищата. Глава 13 Римско.
Фет Шампетър, ако смъкнат от хълмовете Чилтен горите, които и до ден днешен засенчват голяма част от тяхната повърхност, те поразително много ще заприличат на онази част от северноамериканските степи, известна в езика на траперите звезда като търкалящи се прери. Тия хълмове биха могли да се сравнят и с океана след голяма буря, когато вълните нямат вече пенести гребени и водните талази не са така успоредни. Ако можете да си представите тези вълни, неочаквано превърнати в твърда земя, ще имате ясна представа за Чилтърн. Звезда трапери, ловци и американските прери. Б. П. Р. От незапомнени времена тези хълмове са се ползвали с особена слава. При напредъка на английското земеделие много време минало, преди безплодната им почва да изкуши ралото, а дори и в този час големи пространства не принадлежат никому, те са общински пазбища, покрити си с травниче, прищепили букови гори. През различни периоди от нашата история славата им не е била от най-добрите. Дивите гори са били убежище както на благородния елен, така и на престъпници и разбойници. Затова в минали време е било необходимо да се наема придружвач или пазач, както и въоръжена охрана, за да може пътникът спокойно да премине през горите, оттам води началото си и тази прочута длъжност, която сега вече за щастие е синекурна, но уви, тя не е единствената съвсем безполезна синекурна длъжност в тази жестоко обременена с данъци страна. Близо до източния край на областта Чилтърн е разположено голямото имение Бълстрод. Той е едно от най-старите имения в Англия, още от преди нормандското нашествие, толкова старо, че помни дори оттеглянето на римляните звезда. В миналата епоха той е било бойно поле, както показват останките на един саксонски лагер, намиращи се в границите му, за които се носи странна легенда. Звезда до 5 век на нашата ера британският остров е бил окупиран от римляните. С упадъка на Римската империя войските били изтеглени от острова, за да защищават по-важни фронтове в Европа. След тяхното изтегляне страната била покорена от англосаксонски племена, дошли от югоизточния бряг на Северно море, днешните Дания, Шлезвик-Холштайн и други части на Германия, близо до устието и долното течение на Р. Елба. Б. П. Р. Имението Бълстрод бе разпространено върху площ от 1000 акра, но в него едва ли имаше един декар равна земя с изключение на саксонския лагер. То представлява редица заоблени хълмове и вълнообразни хребети, разделени от дълбоки седловини. Те много приличат на хълмовете, сякаш хълмовете са били изрязани от долините, обърнати и сложени до тях. Самото имение е типично за пейзажа в Чилтърн, развълнуван океан, застинал неочаквано в момента, в който вълните и падините между тях не са били вече успоредни. Долините са разположени в различни посоки, някъде се сливат една с друга, другаде са плитки или пък неочаквано свършват с дълбока романтична падина, гъсто обрасла с глак, див чимшир или леска, любимото свърталище на Славея. Хребетите се съединяват по същия начин или пък се издигат самотни, така гладко изваяни, че изглеждат изкуствени. Пояси от шубраци и тук там е групи от огромни брястове, дъбове, букове и кестени изпъстрят склоновете или увенчават техните била, а пространствата помежду им са покрити с такава светло-зелена трева, каквато се среща само в пазбищата и парковете на Англия. Ето такова беше имението Бълстрод през 17 век, с малки промени такова и днес, достойна резиденция за най-благородното семейство в страната. Вече е зарънта на празненството, уредено от сър Мармадюк Уейт, за да отпразнува рождения ден на сипа си и едновременно да ознаменува завръщането му в бащиния дом. Червената зора на есенната утрин обещава прекрасен ден. И сякаш за да удържи това обещание, златното слънце, изскочило вече малко над хоризонта, постепенно се извисява в безоблачно синия небосвод. Лъчите му, падащи наклонено през листата на дърветата, достигат до земята с омекотена светлина, но в по-откритите възвишения те вече са изсмукали русата от тревата и зелените ливади сякаш подканват нозете да стъпят като по огромен килим, простриян върху арената на очакваните игри. Личи, че поканата на сър Мармадюк е била на широко разгласена и приета. От много мили надалеч по пътищата и пътеките, които водят към жилището му, още от ранните утринни часове се виждаха групи селяни, облечени в най-пъстрите си празнични дрехи, отправили се към мястото на веселието, млади и стари, руси и тъмнокоси, хубави и обикновени на вид, всички еднакво весели и радостни. В стария саксонски лагер се е събрала голяма компания.
Хиляди хора има тук, някои се разхождат, други са насядали под сенчестите дървета, по края на околовръстния изкуп, обрасъл с трева. Тук там големи групи образуват кръг, това са зрителите на някоя игра, която се развихра в центъра. А много игри се играят тук едновременно. Ето тук играят на балон, голяма кожена топка, напълнена с горещ въздух, се подхвърля в кръг от играчи, играта се състои в това, топката да преминава от един към друг. Там пък ще видите друга група, заета с играта Кегелбън, която сега е модерна, защото е любимата игра в кралския двор, а по-нататък една тълпа се е събрала около състезание стояги, където двама здравеняци се удрят един друг, решени като че ли всеки да струши черепа, на другия, задача, не много лесна за изпълнение. Недалеч можете да наблюдавате по-благородната игра на целувка в кръга, където синеоки саксонски момичета играят на гоненица с своите селски обожатели и лесно се оставят да бъдат хванати. Другаде ще видите борба, игра на футбол или на ринг, надхвърляне, надбягване, състезание на дълъг скок и овчарски скок. Наблизо, вън от лагера, се вижда голяма походна кухня, където слугите на сър Мармадюк пекат огромни късове говеждо месо и грамадни свини, разцепени наполовина. След 1-2 часа, това място ще бъде най-привлекателното за всички. Но не само селяни се срещат в парка на сър Мармадюк Уейт. Тук там е на групи се виждат живописно облечени по модата на времето кавалери заедно с благородни дами. Някои наблюдават игрите, а други, мъже и жени, от време на време участват в тях. Фет шампетр е модерен начин на забавление, докато увеселението трае, титлите се забравят от желание за прости удоволствия и никак не е необикновено, ако господарката на къщата се надбягва с прислужничките си, а сквайрът звезда взема участие в състезание стояги или играе кегелбан заедно с слугите си, селяни. Звезда сквайранго. Селски благородник, собственик на земяба. Пехре. В уния дни дори и кралете проявяваха подобно благоволение. Такова беше веселието, развихрещо се в парка на сър Мармадюк Уейт, за да се отпразнува щастливият ден, който му дари син и наследник. Глава 14 Римско. Ходом марш. Камбаните на Ъксбрич известяваха пладне. Кирасирите на Скарт, макар и в пълно снаряжение, още бяха пред крайпътния хан. Всеки конник стоеше до коня си, готов да го възседне. Беше късен час за тръгване на път, но те се бяха забавили. Блестящите подкови на конете можеха да обяснят причината на закъснението. За да се подковат конете, реквизираха ковачницата на Ъксбрич. Нямаше защо да се бърза. Не ги чакаше дълъг път, а задачата, която им предстоеше, можеше да се изпълни по всяко време. В 12 те бяха готови за тръгване. Възседни. Прозвуча рязка команда и в същия миг двамата офицери излязоха от странноприемницата. Когато кирасирите възсядаха конете, дрънкането на стоманата можеше да се чуе в спокойния въздух на есенното пладне на една миля разстояние. Търговците от Ъксбрич го чуха, разбраха значението му и много се зарадваха. Цяла нощ кралските нехрани майковци на Скарт се бяха перчили из улиците, нарушавали спокойствието на града и оставили много неуредени сметки. Нищо чудно, че търговците се зарадваха на дрънкането на сабите и звънтенето на броните, което оповестяваше оттеглянето па капитан Скарт и неговите хора от странноприемницата главата на Сарацина. Когато всички възседнаха конете, двамата офицери също се качиха на седлата, макар и не толкова живо. Корнетът сякаш трудно намери стремената, а след като успя да се качи на седлото, доста съмнително беше дали ще може да се задържи на него. Стъпс беше пиян. Началникът му беше в същото състояние, макар и не в такава степен. Във всеки случай не показваше така явно, че е замаян. Той успя да се качи без чужда помощ, а когато беше вече на седлото, седеше, без да се клатушка. Може би навикът му помогна да се държи по-достойно, другаря си, защото Скарт беше стар войник, а Стъпс беше още млад. Пиршеството в странноприемницата край пътя бе започнало рано миналата нощ. Случилото се, не много приятно както за Скарт, така и за подчинение му, ги подтикна да пият още повече, смениха само обстановката, като се преместиха в кръчмите на Ъксбрич. Един-двама скитащи кавалери, които намериха тук и там из града, бяха подходяща компания за среднощен гуляй и едва когато синята светлина на утрото освети поляните край Колн, уморените веселяци, преплитайки крака, минаха по стария мост и се завърнаха във временния си лагер.
Докато ковачите подковаваха конете, двамата офицери прекараха 1-2 часа, мятайки се неспокойно в две от най-хубавите легла, които странноприемницата можеше да предложи. Беше почти 12 по обед, когато Скарт се събуди и поиска чаша препечен сок, за да подкрепи нервите си, изтощени от нощния гуляй. Една лека закуска бе достатъчна за капитана и корнета. След това те заповядаха на хората си да възседнат конете и бяха готови за път. Другари! Извика Скарт към подчинените си, щом се почувствува закрепен на седлото. Ние прекарахме нощта в гнездо на бунтовници. Аксбридж е град на предатели, квакери, еретици, пуритани и разни други непокорни безделници. Такива са, бога ми! Изхълца Стъпс, като се опитваше да се задържи на седлото. Такива са, имате право, капитане, такива са, каквито казвате, извикаха в хор неколци на конници, които бяха тръгнали, без да спазват традициите. Да вървят тога с подяволите. Измърмори Скарт, преставайки да се интересува от Аксбридж и работите му. Да погледнем това, което ни предстои. Не, не него. Първо онова, което остава зад нас. В тая кръчма няма хубави момичета. Ех, жалко. Но нищо, щом има вино. Хей, стари Бонифации! Отвори отново канелките на бъчвите си. Какво ще пиете, вагабонти? Бира ли? Да, да, каквото кажете, благородни капитане. Бира, Бонифации. А за мен е още сак. Какво искаш ти, Стъпс? Сак, сак. Заекна корнетът. Припечен сак. Няма по-добро от това, бога ми. Кой плаща? Попита стопанинът, съмнявайки се дали тази последна поръчка ще бъде платена. Плаща, моше Нико. Изкрещя Скарт, като измъкна една златна монета от джоба на дрехата си и я запрати в лицето на стопанина. Да не мислиш, че кралските кирасири са крайпътни разбойници? Виното, виното! Бързо, че иначе ще измъкна запушалките с острието на шпагата си. Многобройната прислуга, каквато една странноприемница по онова време можеше да поддържа, скоро поднесе бирата и по-скъпата напитка до устните на тия, които искаха да я вкусят. Първом донесоха националното питие, но от уважение към офицерите хората почакаха, докато налеят сака в чашите им. Скарт взе поднесената му чаша и като я вдигна, извика. За краля! За краля, бога ми! Каза и Стъпс. За краля, за краля! Пригласиха 50-те подчинени, а зрителите наоколо повториха израза тихо. Чашите на земята. Изкомандува капитанът и запрати своята в средата на пътя. Всички направиха същото, всеки захвърли празната си чаша, докато пътят се покри с лъскави глинени парчета. Ходом марш! Извика Скарт, пришпорвайки коня си. И така начало с лудия капитан и пияния корнет отзад кирасирите се източиха от странноприемницата и поеха пътя към червения хълм. Въпреки изпитото вино капитанът на кирасирите съвсем не беше спокоен. Една от причините, за да пие толкова много, беше да удави спомена, все още измъчващ душата му, от обидата, която си мислеше, че е претърпял миналата нощ и която според него го беше изложила в очите на подчинените му. Да, той знаеше, че е така. Яздейки нагоре начело на взвода, той мислеше само за черния конник и за това, как да отмъсти на тази таинствена личност. Скарт отиваше на полски лагер и както му бяха казали, наблизо живеел черния конник. Сега той се успокояваше с мисълта, че ако там бъде скучно, ще се позабавлява, докато измисли някакъв план, с който чувството му за мъст да се задоволи. Ако в този момент погледът му можеше да проникне през зеленолистната завеса по хребета на червения хълм, той би видял човека, когато искаше да засегне, възседнал онзи черен кон, от който идваше името му. Щеше да види, че той внезапно изскача от храстите и в галоп поема посоката, в която Скарт и кирасирите му отиваха, към парка Бълстрот, резиденцията на сър Мармадюк Уейт. При все, че Скарт не видя това, обедният му марш не мина без инцидент, достоен да се отбележи дори само за това, че беше необикновен, а той беше и от особено значение за капитана на кирасирите. Пред една разрушена колиба в джаретовите пущинаци той и взводът му спряха внезапно, защото чуха странен звук, идващ от развалината. Това беше стенание или по-скоро няколко степания, разнообразявани от време на време от остър писък. Причината на този необикновен шум бе открита веднага, щом влязоха в колибата. Един мъж, съблечен по риза, с завързани ръце и крака лежеше на пода.
Този полугол човек им съобщи, че току-що се събудил от кошмарен сън, който майче не бил никакъв сън, а действителност. Той им каза, че е куриер на краля, тръгнал за имението Бълстрот с съобщение за капитан Скарт, но писмото се загубило заедно с всичко, което носил по себе си, та дори и коня, който носил пък него. След това подробно обяснение мъката на Скарт от загубата на кралското писмо се разпръсна от смеха, причинен от нещастието на куриера. След като даде кон на бедния човек и го изпрати обратно за там, откъдето бе дошъл, Скарт продължи пътя си и накара джаретовите пущинаци да гръмнат от високия му и продължителен смях. Глава 15 Римско. Черния конник. Големият часовник върху кулата на господарската къща в Бълстрот удреше 12. Игрите бяха в разгара си, и участващи, и зрители се веселяха до забрава. Тук там се виждаха здрави дребни земевладелци, събрани на куп плътно един до друг, да не бъде подслушван разговорът им, които разискваха някои от последните кралски декрети, и в повечето случаи с осъдителен тон. Произволното изнудване, на което всички до един бяха жертва напоследък, деспотичното облагане с данъци, нечувано досега в Англия, корабен данък звезда и данък върху правото да се търгува по море, ги принуждаваха да взимат от държавата заеми, наречени с смешното име Беневоленс звезда-звезда, разквартируването на разюздани войници по домовете на хора, които с незначително действие или дума са обидили краля или някой от неговите сателити, ето това вълнуваше хората в момента. Звезда корабен данък, средновековен произволен данък, с който английските крале облагали поданиците си. Получените суми били използвани за английския флот. Б. П. Р. Звезда звезда беневолен слад. Заеми, които кралят отпущал на поданиците си, за да могат да плащат своите данъци. Кралят смятал тези заеми за акт на щедрост. Б. П. Р. Едновременно с тези неправди се разискваха и измамничествата и преследванията от страна на оня беззаконен институт, Върховния съд. Жестокият му фанатизъм съперничеше дори на инквизицията и на позорния стар Чамбър, чиито жертви бяха с хиляди. От 10 години насам тези свирепи орадия на деспотизма с пълен размах вършеха престъпната си дейност, но вместо да сломят духа на един храбър народ, каквато беше истинската им цел, те само го подготвяха за по-упорита и успешна съпротива. Съдебният процес срещу Хемдън, любимеца на Бъкингамшайър, за смелия му отказ да плати произволния корабен данък срещна одобрението на всички честни хора, а съдиите, които го осъдиха, бяха заклеймени като несправедливи. С гордост трябва да се каже, че този благороден дух бе изразен най-силно в графството Бъкси никъде другаде. В ония дни думата свобода не бе така често и така настойчиво споменавана както там. Жалко, че сега не е така. Вярно, тя се произнасяше още шепнешком, тихо, но искрено, като грамотевица, долитаща от далечните хоризонти, едва доловима, но готова всеки миг да разискри червените си светкавици върху небосклона на деспотизма. Подобен шепот се чуваше и в парка на Сър Мармадюк Уейд. Всред радостната тълпа и сцените на истинско веселие можеха да се доловят думи и знаци от голямо значение. Би могло да се попита защо тези свободолюбиви чувства не се изразяваха по-открито. Това лесно може да се обясни. Ако между тълпата, събрана да отпразнува рождения ден, имаше врагове на двореца и на краля, тук имаше и хора, които не бяха благосклонни към правата на народа. Сред мнозинството, изпълнило стария лагер, се срещаха много шпиони и доносници с зорки очи и уши, готови да доловят всяка дума, в която има оттенък на предателство. Затова всеки се страхуваше да не стане жертва на доносничество, да не застане пред ужасния върховен съд. Нищо чудно, че хората изразяваха чувствата си предпазливо. Между присъствуващите благородници също се забелязваше подобно разногласие по политическите въпроси, дори и между членовете на едно семейство. Но подобни разговори старателно се отбягваха като неподходящи за случая. Човек, който повърхностно наблюдаваше лицата на хубавите дами и усмихнатите кавалери, сбрани на весели групи, не би подозрял съществуването на каквото и да е чувство на нелоялност към кралската власт. Само едно лице правеше изключение от доволния вид на всички, само една личност в тази весела тълпа още не бе изпитала никаква радост от забавленията. Това беше Мериан Уейд. Тя, която с усмивката си предизвикваше радост, щом се появяваше някъде, беше нещастна. Душата й бе изпълнена с болезнено безпокойство. В това множество липсваше човекът,
чието присъствие би я успокоило. Откакто Мериан Уейд влезе в стария лагер, очите й блуждаеха над главите на събралите се зрители, надровай към вратите на парка, през които все още се точеха закъснели гости. Личеше, че търси нещо, което не може да открие, защото погледът й, след като обиколеше, все тъй с неприкрито разочарование се спираше на обкръжаващите я лица. Когато стана ясно, че и последният гост е пристигнал, по лицето й се изписа истинска мъка. Ако мислите й бяха изказани гласно, те щяха да обяснят недоволството, изразено на лицето й. Не идва, не иска да дойде. Нищо ли не значеха погледите му? Бях луда, че постъпих така. Какво ще си помисли той за мене? Какво би могъл да си помисли? Вдигна ръкавицата ми, може би само от любопитство или от каприз, за да я захвърли след това с презрение. Сега знам, че не иска да дойде, иначе щеше да е тук. Уолтер обеща да ми го представи, на мене, на мене. О, в това няма нищо съблазнително. Та той знае, че може и сам да ми се представи. Не го ли подканих? О, какво унижение! Въпреки мъчителните мисли дамата се стараеше да изглежда весела. Но старанието й беше безуспешно. Някои от околните не пропуснаха да забележат нейното бледо чело и блуждаещ поглед. Това бяха дами, завиждащи на хубостта й, и кавалери, които само за една усмивка върху хубавите й устни бяха готови мигновено да пожертвуват получените любовни кадрици и да свалят от шапките си разните любовни спомени, които така лицемерно се бяха клели да носят. Имаше само една, която можеше да предположи коя е причината, и то само да предположи. Единствено братовчетка й подозираше, че сърцето на Мериан блуждае както и очите й. Но ако това станеше известно на ония, които я заобикаляха, те биха се изненадали, дори очудили. Мериан Уейд бе вече разцъфнала жена, и то от преди година. Много мъже я бяха ухажвали, някои дори я обожаваха. Богатство и титли, младост и мъжественост, земи и лордства бяха слагани в краката и всичко беше отхвърлено, не с горделивата показност на тържествуваща красавица, а с спокойното достоинство на истинска жена, която би се омъжила само ако бъде спечелена. Много претенденти за ръката й разпространяваха слуха, че са я покорили. Неведнъж се разправяха подобни измислици, но хората не вярваха. Това би било голям подвиг за всеки мъж, който го постигне, твърде голям, за да остане скрит. И все пак подвигът бе извършен, макар хората да не знаеха. Досещаше се само тази, която имаше много по-голяма възможност от другите да я наблюдава отблизо. Братовчетка и Лора Лавлейс неведнъж се бе изненадвала от тези съзнателно търсени самотни разходки, при които нейната компания бе отказвана. Тя бе забелязала също смущението и тревогата на Мериан, когато сър Мармадюк и нареди да ги прекъсне. Освен загубената ръкавица и разкървавената китка имаше и друго, неспокоен нощен сън и замечтаност през деня. Можеше ли Лора да не забележи тия толкова очебийни признаци? Лора също бе влюбена или познаваше. Нищо чудно тогава, че братовчетката е в същото положение, нищо чудно да е уверена, че Мериан е подарила сърцето си, но кога и кому, тя все още не знаеше, както не знаеха и чуждите хора, намиращи се в стария лагер. Мериан, каза тя, като се приближи до братовчетка си, и зашепна, за да не бъде чута. Ти не си щастлива днес. О, глупавичко дете, защо мислиш така? Но то личи. Видът ти. Какъв е видът ми, Лора? Мериан, не ми се сърди, мила. Казвам ти го, защото се страхувам, че и другите ще забележат. Ето Уинифред Уейланд те наблюдаваше, а и оная проклета Дороти Дейрл. Гледаше те, както котката гледа мишката. Братовчетке, помъчи се да изглеждаш другояче, не им позволявай да говорят за тебе, знаеш, че тази Дороти Дейрл желая тъкмо това. Да изглеждам другояче. Но как изглеждам, моля? Ах, няма нужда аз да ти казвам. Ти знаеш какво чувствуваш, значи можеш да си представиш и как изглеждаш. Ах, моя мъдра съветничко, изясни се. Какво в моя вид те поразява толкова много? Кажи ми, детенце. Искаш ли да бъда откровена, Мериан? Искам, искам. Мериан бе толкова настоятелна, че Лора не се поколеба да й обясни. Мериан, каза тя, приближавайки устни до ухото на тази, която единствена трябваше да чуе, ти си влюбена. Глупости, Лора. Отде е дошла тази мисъл в глупавичката ти глава? Не са глупости, Мериан, познавам по лицето ти. Не знам кой те е покорил, мила братовчетке. Знам само, че днес го няма тук.
Ти го очакваше. Той не е дошъл. Това е. Ти си или голяма измамница, или една малка магиосница, Лора. В коя категория да те поставя? Не в първата, Мариан, ти знаеш. О, нямам нужда от магии, за да позная това. Но моля те, не позволявай и на другите тъй лесно да узнаят тайната ти, брат Овчетке. Умолявам те. Имаш право да ме подозираш, каза Мариан, като я прекъсна. А сега аз ще те освободя от подозренията, като ги потвърдя. Безполезно е да се опитвам да пазя в тайна нещо, което ти скоро сама ще разбереш, мисля, че наистина съм влюбена. Както каза, влюбена съм в някой, който не е тук. Защо ще се срамувам да ти го призная? О, ако знаех, че и той ме люби така, както аз го обичам, тогава пет пари не бих дала да знаят всички, та дори Юинифред Уейланд и Дороти Дейрл. Нека. В този миг се чу гласът на Дороти, която разговаряше оживено и често бе прекъсвана от оглушителния смях на голяма компания. Не беше ново за Дороти да бъде център на заливащи се от смях слушатели, защото тя беше една от най-остроумните девойки по него време. Може би думите и не биха прекъснали разговора между братовчетките, ако не бе споменато едно име, което за Мариан значеше всичко. Уолтер току-що бе разказал за приключението си през миналата нощ. А този чуден кавалер, попита Дороти, който предизвика свъдливия капитан и изплаши свирепите разбойници, удостои ли ви с името си, Мастър Уейт? О, да, отговори Уолтер. Каза ми го, Хенри Холтспър. Хенри Холтспър. Хенри Холтспър. Извикаха едновременно няколко гласа, сякаш за тях името не беше ново, но имаше някакво особено значение. Това е кавалерът, който язди черния кон, обясни някой, черния конник, както го наричат. Отскоро е тук. Живее в старата къща Стоундин. Никой не го познава. И въпреки това всички говорят за него. Странна личност. Някой трубадур, завърнал се от изтока. Предположил Юнифред Уейланд. По-скоро търговец, завърнал се от запада, забеляза с усмивка Дороти Дейрл, откъдето, предполагам, е донесъл свободолюбивите си настроения и един дивак за прислужник, както се говори. Видяхте ли неговия индианец, Мастър Уейт? Не, отговори младежът, а и него самия едва можах да видя, защото яздехме през нощта. Но надявам се, че днес ще го видя по-добре. Той обеща да дойде. Но още не е дошъл, нали? Мисля, че не е. Не съм го срещнал досега. Възможно е да е между навалицата от татък или някъде из лагера. С ваше разрешение, госпожи, ще отида да го потърся. Нула, идете, идете, възкликнаха няколко нежни гласчета. На всяка цена, Мастър Уейт, намерете джентълмена. Имате нашето разрешение да ни го представите. Кажете му, че умираме от желание да се запознаем с него. Уолтер тръгна между тълпата, премина лагера по всички посоки и се върна без този, когато търсеше. Колко жестоко от негова страна да не дойде. Забеляза веселата Дейрл, когато видя, че Уолтер се връща сам. Ако той знаеше какво разочарование причинява, може би нямаше да се вълнуваме така, ако не ни бяхте казали, че смята да дойде. Сега вашето празненство ми се струва глупаво без него. Може би все пак ще дойде, продължи Уолтер. Мисля, че не всички гости са пристигнали. Имате право, Мастър Уейт, намеси се един от близко стоящите, вижда се някакъв човек, конник, ей там в пущинака, отвъд оградата на парка. Струва ми се, че идва към вратата. Всички очи се обърнаха към указаната посока. В пущинака на около стотина ярда от оградата се забелязваше конник, но той не идваше към вратата. Нищо подобно, извика Дороти Дейрл. Променил е намерението си. Гледайте! Той насочва коня си към оградата. Да не би да я прескочи? Така е, бога ми! Хайде, хоп! Това се казва скок. И хубавицата, възхитена от постижението, изпляска с малките си ръце. Още някой се възхити от това, някой, който макар и да мълчеше, бе не по-малко развълнуван. Радостта, която заискри в очите на Мариан Уейт, щом конникът се появи, сега се разля по цялото и лице и му придаде израз на истинско тържество. Кой е той? Запитаха няколко гласа, когато смелият конник бе вече скочил. Това е той, кавалерът, за когото току-що говорехме, отвърна Уолтер и забърза да посрещне своя гост, който вече с лек галоп приближаваше към лагера. Черният конник,
Черният конник се изтръгна вик от тълпата, а в това време селяните вече се бяха втурнали към края на крепостния изкуп, за да посрещнат новодошлия. За черния конник! Ура! Извика един глас, сякаш подканваше другите да се присъединят, и те се присъединиха. А кавалерът приближи и спря коня си сред тях. Поне те го познават, забеляза хубавата Дейрл, като отметна назад аристократическата си глава. Изглежда, че е много известен. Как да се обясни това? Така е винаги с новите хора, каза един саркастичен благородник, застанал наблизо, особено когато се умеят да се представят по-загадъчно. Селяните имат особена склонност към неизвестното. Мериан мълчеше. Очите изкряха от гордост, като виждаше уважението, с което бе посрещнат героят на нейното сърце. На заядливите думи на Дороти Дейрл тя отговори само в ума си. Величествен и благороден, мислеше си тя. Ето тайната на неговата известност. О, народът рядко греши в избора си. Той му е верен. Нищо чудно тогава, че го посреща като свой бог. На Мериан предстоеше още едно сладко тържество. Любопитството на тълпата, която се бе събрала при пристигането на черния конник, постепенно утихна. Хората се върнаха към игрите си, а някои с възхитени погледи проследиха прочутия кон, докато спря под дърветата. От чувство на деликатност, свойствено на селяните, те оставиха кавалера с неговия любезен домакин, който го водеше вече, за да го представи, както му беше обещал. Бяха стигнали на няколко крачки от мястото, където стоеше Мериан. Тя бе обърнала лице, сякаш не подозираше кой приближава. Но сърцето й, както и шепотът на близко стоящите й казваха, че той е наблизо. Тя не смееше да се обърне към него. Страхуваше се да срещне погледа му, да не би да бъде пренебрежителен. Но това съзнателно невнимание не можеше да продължи. Най-после тя го погледна. Погледът й се закова не върху лицето му, а върху един предмет, който ясно личеше отпред на кастрената му шапка, една бяла рукавица. О, радост! О, щастие! И думите не биха могли да говорят по-ясно. Залогът бе взет и запазен. Любовното предизвикателство бе прието. Глава 16 Римско. Любовният знак, рукавица, панделка или кадрица на шапката на благородник, това се срещаше често в рицарските времена и показваше, че този, който го носи, е удостоен с благоволението на някоя хубавица. Тук, ла празника, имаше много младежи, които носеха подобни украшения, и затова никой не обърна внимание на любовния залог върху шапката на Хенри Холтспър, освен тези, за които той представляваше особен интерес. Две жени проявиха такъв интерес, но по различни причини. Те бяха Мериан Уейт и Лора Лавлейс. Мериан позна рукавицата и почувствува радостна тръпка, но след миг изпита страх. Защо? Защото се боеше, че може да открият чия е. От пръв поглед Лора позна рукавицата и разбра, че принадлежи на братовчетка й. Тъкмо от това се страхуваше Мериан. Тя знаеше, че никой друг не ще я познае, дори и баща й. Знаеше, че добрият рицар мисли за други, по-важни неща и не би могъл да помни рукавиците й. Не беше така с братовчетка й, която имаше тънка наблюдателност към подобни дреболии и тъкмо тук беше много вероятно да я прояви. Опасенията на Мериан се оправдаха. От вида на Лора тя разбра, че този явен и хвърлящ се в очи знак бе забелязан от нея и тя вече мислеше за него. Твоята е, Мериан. Прошепна тя, като посочи шапката на кавалера, накичена с перо, и погледна нагоре по-скоро с утвърдителен, отколкото с въпросителен поглед. Моята. Какво, Лора? За оная черна шапка с перо ли говориш? Какво общо имам аз с нея? О, Мериан, подиграваш ли се с мене? Погледни под перата. Какво виждаш там? Нещо като дамска рукавица. Чудя се дали наистина е рукавица. Да, Мериан. Така е наистина. Този странен благородник има значи любима. Кой би помислил такова нещо? Твоята е, братовчетке. Моята ли? Моята рукавица, искаш да кажеш. Шегуваш се, малка Лора. Ти се шегуваш, Мериан. Не ми ли каза, че си загубила рукавицата си? Да, изпуснала съм я. Сигурно съм я изпуснала някъде. Тогава този благородник я е намерил, отговори Лора многозначително. Но, мила братовчетке, наистина ли мислиш, че това е моята рукавица? О, Мериан, Мериан, ти знаеш, че е твоята? Лора говореше полуукорно. Но сигурна ли си, че не грешиш? Отвърна Мериан уклончиво.
Чакай да я разгледам по-внимателно. Аха, честна дума, Лора, майче си права. Изглежда, че това е моята ръкавица, поне много прилича на тая, която загубих онзи ден, когато ходих пълов. Затова и соколът ми така издраска ръката ми. Поразително прилича на моята ръкавица. Да, толкова много, че дори е същата. Ако е така, как е отишла там? Попита Мериан, истински очудена. Да, как? Повтори Лора. Той сигурно я е намерил в гората. Но в такъв случай много нахално е от негова страна да я носи. Да, да, много. Представи си някой да познае, че е твоя. Представи си, че Войчо я познае. Няма такава опасност, прекъсна я Мериан. Слагала съм тези ръкавици само два пъти. Само ти си ги виждала на ръцете ми. Татко не ги знае. Нали няма да му кажеш, Лора? Защо пък не? Защото могат да станат неприятности. Може би този странен благородник не подозира чия е ръкавицата. Взел я от пътя и я поставил на шапката си, от каприз може би или от самохвалство. Чувала съм да носят такива неща без особена причина. Нека я задържи и да я носи, щом му харесва. Не ме е грижа, докато не научи чия е. Не казвай никому. Ако татко чуе или Уолтер, о, Уолтер, колкото и да е млад, ще поиска да се дуелира с него, а аз не се съмнявам, че черният конник е много опасен съперник. О, Мериан! Извика Лора, изплашена само от мисълта за подобно нещо. Аз няма да кажа, но и ти не дай. За нищо на света не дай. Нека задържи ръкавицата, колкото и нечестно да я е получил, не ме е грижа, мила братовчетке, щом това не те излага. Няма опасност, промълви Мериан поверително, щастлива, че така лесно избягна затрудненото положение, от което се боеше. В този миг тихият разговор на братовчетките бе прекъснат от приближаването на Уолтер, който водеше кавалера към отбрания кръг. Младежът изпълни задължението си на домакин с истинско дворцово изящество, спазвайки обещанието си да представи кавалера па всички. За няколко секунди Хенри Холтспър прибави много пови имена към списъка на познатите си. Да те представят изведнъж на много хора и да успееш да се представиш добре не е лесно, но смелостта, която отличи кавалера при срещата му с гарти разбойниците, още веднъж се прояви сред това по-внушително, а може би и по-опасно общество. Батареята от светнали очи не го смути и той отвърна на приветствията на тия хора с оная сдържана самоувереност, присъща на истинския благородник. Само когато бе представен на последния от групата, странно, че Мериан Уейт трябваше да бъде последна, тогава само можеше да се забележи и нещо друго освен церемониалната официалност при запознанството. Тогава внимателният наблюдател можеше да открие в разменените погледи нещо повече от любезност, колкото бързи и крадливи да бяха тия погледи, за да не бъдат забелязани. Никой изглежда не подозираше, че Мериан Уейт и Хенри Холтспър са се срещали преди, и все пак те се бяха срещали често, често се бяха гледали в очите, но не бяха си продумали. Колко бе купняла Мериан да чуе гласа, който сега, нежен и сериозен, звучеше в ушите и като прекрасна музика. Но той не говореше с езика на любовта. Затова тук нямаше възможност. Те бяха обкръжени от наблюдателни очи, от уши, напрегнати да чуят всяка разменена помежду им дума. Нито намек за нежното чувство, което и двамата жадуваха да излеят, нито сричка от него не можеше да реразмени. При такива обстоятелства разговорът между влюбени едва ли е приятен. Той е дори досаден, затова и двамата с облегчение посрещнаха една случка, която привлече вниманието на тълпата и ги освободи от обхваналата ги неловкост. Глава 17 Римско. Танцорите. Тази навременна случка беше пристигането на група изпълнители на танца Морис Звезда. Танцорите бяха завършили репетицията си извън лагера и сега дойдоха и започнаха представлението си пред високия насип, върху който сър Мармадюк и приятелите му се бяха настанили, за да виждат по-добре. Звезда Морис, мавритански танц, игран по онова време в Англия. Изпълнявал се с кастанети, дайрета и други. Б. П. Р. Танцорите бяха от двата пола, момичета и мъже. Момичетата бяха облечени в пъстри корсажи и поли, а мъжете – с ризи, чисто изпрани за случая. Ръцете и краката им бяха обвити с светли панделки, от жартиерите им висяха звънчета и други украшения по истинската мавританска мода. Някои от тях бяха облечени в характерни костюми. Един представяше смелия разбойник Робин Худ Звезда, друг – верния му лейтенант Малкия Джон, трети – веселия отец Тък, и т. Н.
Звезда Робин Худ, легендарен герой на английския народ, неумолим враг на потисниците нормандци, любимец на селячеството, защитник на бедните, човек, близък на всеки, който се нуждае от помощ. В средните векове били създадени много балади за този може би обикновен разбойник герой. Б. Пере. Няколко от момичетата бяха също в специални костюми. Те представляваха девойката Мариан, майската царица и други познати герои от селските приказки. Скоро танцорите привлякоха вниманието на всички. По-скромните гости на сър Мармадюк, дошли на тържеството, което той така щедро им устрои, се върнаха в лагера и сега с изписано по лицата им удоволствие стояха струпани около Терпсихора и Ците звезда. Звезда Терпсихора, музата на танците и музиката и древна Гърция. Б. Пехре. Балони, топки, борба, фехтовка, всичко бе оставено на страна, защото всички знаеха танца Морис и го очакваха като най-голямото забавление през този ден. Наистина в него участвуваха само селски девойки, но между тях не една беше с хубава фигура и красиво лице, качества, често срещани из селските хижи на Чилтърн. Две от девойките се хвърляха в очи с хубостта си, девойката Мариан и майската царица. Първата беше тъмна брюнетка от цигански тип, а царицата – блондинка с лешникови очи и коса, светла като коноп. Не един селски момък от партньорите им в танца, а и от околните, наблюдаваше със светнали очи движенията на хубавиците. О, много и от кавалерите дори хвърляха лукави погледи към девойката Мариан и майската царица. Тъй като някои от тях се възхищаваха от селските момичета и им подхвърляха любезни думи, благородните дами наоколо можеха справо да изпитат ревност, някои наистина ревнуваха. Дали Мариан беше в това число? Уви, да. Колкото и ново да бе това чувство и незначителна причината, която го предизвика, все пак жестоко страдание избликна в сърцето й. За пръв път то бе обхванато от такава болка, защото тази беше нейната първа любов и твърде отскоро, за да познава измяна. Подобна мъка тя изпитваше за пръв път и дори не знаеше какво означава. Знаеше само причината й. Холцпър стоеше в първия ред на зрителите, почти до кръга, в който се движеха танцорите. Когато хубавата Бет Денси, която представляваше девойката Мариан, се въртеше вихрено в фигурите на танца, тъмните й, изкрящи в любовна възбуда цигански очи не се откъсваха от него. Този поглед не убягна от Мариан Уейт, защото беше съвсем смел и открит. Но не това причини избликналата в сърцето и болка. Горското момиче можеше целия ден да гледа Хенри Холцпър, без да събуди ревността на дамата, ако на погледа му не бе отвърнато. Но веднъж, когато Мариан погледна бързо към Холцпър, стори се, че и той гледа момичето, че на любовта се отвръща с любов. Странна, неусещана досега болка, подобна на отровно острие, прониза цялото и сърце и тя едва не извика. Мариан видя в селската хубавица своя съперница. Това, че за пръв път изпитваше такава болка, не намаляваше нейната острота. Обратното, тя беше може би по-пронизваща, и от този миг, разтревожена, разтреперена и побледняла, с очи, впити в лицето на Хенри Холцпър, Мариан Уейт с трепет започна да наблюдава всяка промяна в изражението му. Но мрачното съмнение, изникнало в сърцето й, не намери отговор веднага. Тя едва бе започнала своето зорко наблюдение, когато една случка неочаквано прекъсна танца. Сред виковете, смеха и възгласите, които съпровождаха представлението, само няколко души, разхождащи се настрана от стария лагер, доловиха далечен, странен и необясним за тях шум. Той идваше, изглежда, някъде от към пътя, вън от главния вход на лагера, и напомняше непрекъснато удрене на късове стомана, примесено с тропот на много коне, които не вървят по свое желание, а възседнати, се движат с ритмичната стъпка, с която преминава кавалерийски ескадрон. Първите, които чуха това, едва имаха време да го изтълкуват, камо ли да съобщят на хората в лагера, когато до ушите им достигна друг звук, който също означаваше, че кавалерия се движи навън. Изсвири кавалерийски рок, който даваше команда стой. В същия миг тропотът от копита престана и когато последното ехо на рога замря в далечните гори, настъпи пълна тишина, нарушавана само от тихото пиукане на глухар и острото подсвиркване на коса. Пълна тишина настъпи и в лагера. Ръкоплясканията секнаха и смехът затихна от този необикновен звук. Всички напрегнаха слух да го чуят повторно и извърнаха очи към посоката, откъдето им се стори, че идва. Имаше нещо злокобно в това внезапно прекъсване на игрите, и то от звук неочакван,
Както погрешно помислиха всички, някои лица, миг преди това сияещи от радост, се помрачиха. Войници! Извикаха няколко гласа заедно, а в това време тълпата изостави представлението на танцорите, втурна се към върха на насипа, спря и се ослуша както преди. Отново прозвучаха ясните звуци на кавалерийския рок, този път с команда напред и преди още ехото да заглъхне зад хълмовете, на парка, между масивните колони на главния вход се появиха редиците на кавалерийския ескадрон и тръгнаха по алеята към господарската къща. Редица след редица, те вървяха в пълен ред, всеки конник, щом излезеше изпод сянката на дърветата, сякаш пламваше от слънчевите лъчи, заискрили внезапно по излъсканата броня. Яздейки по двама, войниците преминаха половината от откритото пространство и продължиха напред. Те напомняха на някаква огромна змия, промъкваща се през вратата, стоманените брони бяха люспите й, а святкащите редици, прешлените на влечугото. Когато всички влязоха и продължиха да се вият нагоре по склона, който водеше към жилището, те още повече заприличаха на огромна змия, красива, но опасна, която бавно се промъква, за да унищожи жертвата си. Кралските кирасири. Мнозина в лагера нямаха нужда от това съобщение, за да разберат какви са новодошлите. Броня, покриваща дрехата с бухнали ръкави, стоманен шлем и нагръдник, на бедреници, на раменици, предпазващи раменете, предни и задни лакътници, ето такова беше металическото облекло на кирасирите, а кралското знаме, с което корнетът яздеше начало, показваше, че това са кирасирите на краля. Кралските кирасири. Какво търсеха те в парка на сър Мармадюк Уейд? Каква работа имаха в неговия дом? Ето ги, нататък се бяха насочили. Мнозина зададоха този въпрос, но от всички най-трудно можеше да намери отговор самият сър Мармадюк. Представлението на танцорите бе изоставено напълно. Изпълнители и зрители се бяха втурнали безредно към онази страна на насипа, която гледаше към парка, и застанали на върха му, възкликваха от почуда или изказваха предположения за това ново забавление, неспоменато в програмата за развлеченията. В този микрогът отново изсвири стой и подчинявайки се на сигнала, кирасирите пак дръпнаха юздите. Челната колона на взвода бе стигнала срещу стария лагер и някои от думите, разменени между двамата офицери, долитаха ясно до хората, застанали върху насипа. «Слушай, Стъпс», извика капитанът, като излезе една-две стъпки в страни от взвода и посочи лагера. «Какво правят тия селяни там? Можеш ли да разбереш?» «Нямам никаква представа», отговори запитаният. «Облечени са в празнични дрехи. Да не е петдесетница или първи май?» «Нито едното, нито другото», отвърна Стъпс. «Не им е времето сега. Не е, Бога ми. Кълна се във Венера. Между тях има и някои хубави фусти. Все пак лагеруването тук няма да е скучно». «Не, Бога ми. Всичко друго, но не е и скучно, разбира се. Иди по-близко, за да те чуят, и ги попитай какво, по дяволите, правят тук». При тази заповед корнетът пришпори коня си и като стигна на 50 крачки от рова, спря. «Какво, по дяволите, правите тук?» извика той, предавайки буквално възложената му заповед. Естествено, на този груб въпрос не отговориха нито сър Мармадюк, нито стоящите наблизо. Някои от простите хора в тълпата обаче извикаха: «Веселим се! Празнуваме рожден ден!» «А, това ли било?» промърмори корнетът, като се обърна и тръгна назад, за да съобщи новината на своя началник. «Ела да идем и да се запознаем», каза Скарт, след като Стъпс му предаде съобщението. «Ще поразузнаем селските хубавици на Бъкс. Изглеждат хубави в празнични дрехи. Какво ще кажеш, Стъпс?» «Съгласен», отговори лаконично корнетът. «Алон звезда, както казват във Франция. Там горе може да намерим нещичко, за което заслужава да се изкачи хълмът. Както казват пак във Франция, но озверон звезда звезда. Звезда Алонс Фехре. Напред, хайде. Б. Пехре. Звезда звезда Ноус Веронс Фехре. Ще видим. Б. Пехре». И като заповядаха на войниците да слязат от конете и да останат при тях, своите те повериха на двама коняри, офицерите в пълно снаряжение се заискачваха по наклона към саксонския лагер. Глава 18 Римско. Предизвикателство. «Е, добри хора!» каза Скарт, когато влезе с спътника си в лагера, празнувате ли? Чудесно, в това хубаво време, синьото небе над вас, зелените дървета пред вас. Моля ви се, ние не искаме да прекъсваме веселбата ви.
Продължавайте игрите. Вярвам, че няма да имате нищо против да ви погледаме. Не, не. Отговориха няколко гласа едновременно. Вие сте добре дошли, господа, добре сте дошли. Давайки по този начин съгласие, хората отново се разпръснаха по поляната, а офицерите, хванати под ръка, тръгнаха да се разхождат из лагера, последвани от цяла тълпа по-прости селяни, които продължиха да задоволяват любопитството си, като разглеждаха непознатите, облечени в стомана. Сър Мармадюки, приятелите му отново заеха предишните си места върху насипа, малко по-далеч от пътеката, по която тръгнаха офицерите. А те, шляйки се, продължиха в същата посока, като се шегуваха е тълпата, която ги следваше, а от време на време разменяха не много прилични думи с селските девойки, които случайно минаваха край тях. Домакинът на празненството бе решил да не поздравява на трапниците нито с една дума. Грубият въпрос на корнета и неприличният разговор между двамата офицери, част от който бе стигнал до ушите му, накараха сър Мармадюк да не им обръща внимание, докато те сами не кажат защо са дошли. Той нареди танца да продължи. Пред насипа, дето стоеше сър Мармадюк, танцорите възстановиха фигурите и с развяващи се панделки и подрънкващи звънчета отново се завъртяха по ливадата. Кълна се в нозете на Терпси хора, това е танцът Морис. Възкликна капитанът на кирасирите, когато беше вече достатъчно близо, за да разпознае костюмите и стъпките. Има цял век, откак не съм го виждал. Аз пък никога не съм го виждал, каза Стъпс, освен на сцената. Сигурен ли сте, че е съшият? Несъмнено Стъпс каза истината. Той беше роден в квартала Чип и отраснал под звуците на камбаните на Бол Звезда. Звезда кварталът Чип е бил централен лондонски квартал. Там се е намирала и църквата с прочутите камбани. Изразът означава, че такъв човек е дотолкова градски жител, че никога не е излизал извън града и не познава английското село. Б. П. Р. Не е съвсем същият, провлечено отговори капитанът, но нещо подобно, доколкото помня. Ела да идем и да хвърлим един поглед. Като поускориха крачките си, офицерите стигнаха до образувалия се кръг и без да обръщат внимание на знатните личности, заели места горе на насипа, започнаха да подхвърлят неприлични шеги към танцорите. Някои им отговаряха духовито, особено малкият Джон и веселия отец, които, случи се, че бяха остроумни хора и по своя груб начин връщаха на натрапниците в пълна мяра това, което получаваха. Храбрият Робин Худ, който се оказа твърде навъсен шерлотски герой, не отвърна на закачките, особено след като забеляза, че окото на кирасирския капитан пламва с странен огън, когато следи девойката Мариан в фигурите на танца. Но съдено бе сърцето на мнимия разбойник да понесе и по-голяма мъка. Предстоеше сблъскване. Когато Мариан завърши една от най-трудните си фигури в танца, съвсем случайно се намери близо до мястото, дето бе застанал кирасирският капитан. Браво, хубава Мариан! Извика той и грубо я прихвана през кръста. Позволи на един жаден войник да пие нектар от сочните ти устни. И без да довърши думите си и да дочака нейното съгласие, той знаеше, че няма да го получи, издаде устни през наличника на шлема си и ги впи в устните на момичето. Ударът от свития женски пестник право в лицето му нито обезкуражи, нито пък ядоса нахалния развратник. Той отвърна с висок, безочлив смях, към който се присъединиха корнетът и някои от по-нечувствителните зрители. Но имаше други, които не бяха склонни да сметнат случката за толкова смешна. От тълпата се чуха викове позор. Удари го. Дай му да се разбере, Робин. И между веселите лица започнаха да се виждат и разгневени физиономии. Идолът на английското селячество, Робин Худ, не се нуждаеше от подобни насърчения, за да започне да действува. Подтикнат от ревност и от обида, нанесена на любимата му, той се хвърли напред и като вдигна над главата си арбалета Звезда, единственото оръжие, което носеше, стовари го с звън върху шлема пък и расирския капитан и накара офицера да отстъпи няколко крачки назад, докато се съвземе. Звезда арбалет лад. Лък, закрепен напречно върху дъска. Б. П. Р. Нати, дявол да те вземе! Извика Робин, като нанасяте удара. На, и дръж мръсните си целувки за себе си. Долен селяк. Изкрещя кирасирът и лицето му пламна от червенина. Ако бе достоен за меча ми, щях да те набуда като пуше на херинга. Махай се, грубиянино, иначе ще ме изкушиш да те убия.
Изричайки тази заплаха, той изтегли шпагата си и насочи острието и към гърдите на храбрия Робин. Настъпи пълна тишина. Наруши я глас от тълпата, който извика. Его, идва човекът, който ще го накаже. Всички очи се извърнаха към насипа, дето стояха знатните. Между кавалерите настъпи вълнение. Един от тях се беше отделил от другите, забърза надолу по наклона на насипа и се насочи право към сцената на боя. Оставаха му само няколко крачки и предимнимият разбойник от Шерлот и бронираният му противник да успеят да променят положението си, той се вмъкна между тях. Кирасирът разбра, че има насреща си достоен противник едва когато една лъскава шпага се сблъска с неговата и изтръгна искри от стоманата. Пред него не стоеше вече селяк от долен происход, облечен в селска носия, а кавалер в украсена с дентели дреха, елегантен като него самия, и също тъй смел. Новосъздаденото положение накара зрителите да затихнат неочаквано, сякаш жезълът на някой магьосник ги бе вкаменил, и едва след няколко мига в кръга се понесе шепот на възхищение и познатият възглас ура за черния конник. За миг капитанът на кирасирите като че ли занемя. Но само за миг, и то защото срещата беше неочаквана. Може би Скард беше самохвалко, но не беше страхливец, а при тия обстоятелства дори и страхливецът би трябвало да се покаже смел. Макар и още пиян, той знаеше, че хубави очи го наблюдават, знаеше, че дамите от благороден произход се намират на 10 крачки от него. По свои съображения до сега той се преструваше, че не ги забелязва, обаче знаеше, че те са видели всичко, което се случи, затова нямаше намерение да се покаже слаб. Може би самият човек, представил се тъй странно, както и внезапното му появяване, накараха Скард да занемее за миг, защото в противника пред себе си той позна кавалера, който пред странноприемницата смело вдигна тост. За народа, споменът за тази обида, прибавен към новото предизвикателство, удвои възмущението му и той най-после намери какво да каже. Ти ли си, неверен предателю? Ти? Неверен или не, спокойно отвърна кавалерът, аз искам обезщетение за оскърблението, което нанесохте на тези почтени хора. Разпуснатото ви държание може да е добро за Фландрия, и не се съмнявам, че там сте се държали така, но аз трябва да ви науча да поздравявате девойките в Англия по друг начин. А кой си ти, дето предлагаш да ме учиш? Аз не съм долен селяк, капитан Ричард Скард. Лъжете се, ако мислите да се измъкнете под този страхлив предлог. Трябва да се биете или да се извините? Да се извиня ли? Извика войникът разгневено. Капитан Скард да се извини. Ха, ха, ха. Чуваш ли, Корнет Стъпс? Помниш ли някога да съм се извинявал? Не, бога ми. Промърмори Стъпс. Добре, както обичате, каза кавалерът и зае боева стойка. Не, не. Извика девойката Мариан и се хвърли пред Холтспър, сякаш за да го защити с тялото си. Не дайте, сър. Не е честно. Той е в броня, а вие, сър. Не, не е честно. Чуха се няколко гласа. В това време един едър мъж с свиреп вит и рошава черна брада си пробиваше път между тълпата към мястото, гдето се намираха противниците. Не може така, мастър Хенри, извика брадатият човек, като се приближи. Не рискувайте. Знам, вие сте достоен противник за всеки го в Англия, но това тук не е честно. Капитанът на войниците трябва да смъкне тия стоманени плочи и борбата да е наравни начала. Как мислите, момчета? Близко стоящите, към които бе отправен въпросът, отговориха с викове. Не е честно, не е честно. Офицерът трябва да свали бронята. Така е, каза Уолтер Уейт, който пристигна в този миг. Ако господата ще се бият, условията трябва да бъдат равни. Вие, капитан Скард, не се противопоставяте, нали? Аз не искам предимства, отвърна капитанът на кирасирите. Нека той постъпи както желае, но аз не свалям бронята си за нищо на света. Тогава противникът ви също трябва да се облече, предложи един от джентълмените, дошъл с Уолтер. Боят не може да започне, докато това не се уреди. Разбира се. Присъединиха се няколко гласа. Двамата трябва да бъдат еднакво защитени. Може би господинът, каза един, сочейки корнета, не би имал нищо против да услужи с бронята си. Това ще опрости нещата. Струва ми се, че са еднакви на ръст. Стъпс погледна към капитана и очите му попитаха, да откажа ли? Дай му я, каза Скард, като видя, че няма как да откаже. Да заповяда. Каза корнетът и веднага започна да се съблича.
Много ръце помогнаха на Хенри Холцпър да облече защитната броня и след няколко минути той вече бе обкован в стоманеното облекло на корнета, ризница и металически наградник, на раменици, на бедреници, защитни брони на ръцете, за щастие всичко му стана така добре, като че бе правено за него. Шлемът беше все още в ръцете на един от помагачите и той понечи да го постави на главата на Хенри Холцпър. Не, каза Холцпър, като го отблъсна. Предпочитам да нося кастрената си шапка. И посочвайки трофея, поставен на периферията, допълни, там има нещо, което достатъчно добре ще предпази главата ми. Обидена една английска девойка и под ръкавицата на друга английска девойка обидата ще бъде измита. Не бъди толкова уверен в силата на този хубав трофей, отвърна Скарт с саркастична усмивка. След малко аз ще смъкна ръкавицата от шапката ти и ще я забуда на върха на моя шлем. Несъмнено аз ще я получа по-честно, отколкото си я получил ти. Има време, след като я спечелите, да разправяте как ще я носите, спокойно му отвърна кавалерът. Макар че, кълна се, допълни той, отвръщайки на присмеха с присмех, трябва здраво да се борите, за да я получите. Вие наистина имате нужда от трофей, за да замести шпорите, които оставихте при форта Нюбърн. Фортът Нюбърн беше слабото място на Скарт. Той бе един от ония 5000 конници, които под командата на Конуей позорно се оттеглиха от тайни всяха такава паника сред цялата английска армия, че я доведоха чак в сърцето на Йоркшир, без да се спре и да си почине. И преди това Холцпър бе подхвърлил този неприятен спомен в лицето му, а сега повторно да бъде опозорен пред тълпата от сънародници, пред собствените си войници, мнозина от които в това време бяха влезли в лагера, и най-вече в присъствието на този отбран кръг от горди и блестящи зрители, застанали там горе на насипа, по-страшна обида никога не му бе нанасена. Когато противникът му повтори подигравката, челото му, вече потъмняло, стана още по-мрачно, а тънките му устни побеляха, сякаш останаха съвсем без кръв. Измамник. Изсъска той през зъби. Лъжливият ти език скоро ще замлъкне. В живота на капитан Скарт няма друго петно, освен петната от кръвта на собствените му врагове и враговете на неговия крал. Твоята кръв ще се смеси с тая на останалите. Хайде! Извика Холцпър, нетърпеливо размахвайки оръжието си. Не съм дошъл тук, за да се надприказваме, защото в такова състезание не се съмнявам, че изкусният дворянин Скарт ще ме победи. Шпагите ни са изтеглени, готов ли сте, сър? Не, отговори Скарт. Не, запита противникът му изненадан. Какво? Капитан Скарт е кирасир. Той не се бие на земята. Вие сте обиденият. Намеси се Стъпс. Вие имате право на избор, капитане. Ще се бием тогава на коне. Благодаря за услугата, господа. Отговори Холцпър зарадван. Точно това желаях и аз, но не се надявах да го постигна. Вие казахте, ще се бием на коне. Коня ми. Извика Скарт, обръщайки се към един войник. Доведете го и разчистете мястото от тази сган. Последната заповед не беше необходима. Щом разбраха, че боят ще бъде на коне, хората, пръснати навред, се втурнаха към върха на насипа и застанаха там, повечето от тях доволни, че ще присъствуват на зрелище, което дори и в онези рицарски времена беше необикновено. Глава 19 Римско. Встъплението, от възвишението, дето се бяха струпали знатните лица, приготовленията се наблюдаваха с жив интерес и най-различни чувства. Прекрасно! Възкликна Дороти Дейрл, когато шпагите се кръстосаха. Това удря танцьорите в земята. Точно такова нещо ми се харесва. Малък номер, не споменат в програмата за забавленията. Ей, че хубава борба ще гледаме! Като чу тези думи, Лора Лавлейс потръпна. О, Дороти Дейрл! Каза тя и я погледна укорно. Това е твърде сериозно, за да се шегувате. Вие само така си приказвате, нали? Не, не си приказвам само така, госпожице Лавлейс, не се шегувам. Ни най-малко. Говоря съвсем сериозно, уверявам ви. Но вие сигурно не бихте искали да видите как се пролива кръв. Защо пък не? Какво ме интересува, щом не е моята кръв или кръвта на моите приятели? Ах, какво са за вас или за мене тези хора? Не познавам нито единия, нито другия. Ако са разгневени един на друг, нека се бият. Пък ако щат и да се убият, какво ме засяга мене? Проклета жена! Помисли си Лора без да отговори.
Мериан Уейт чу жестоките думи, но бе твърде заета с това, което ставаше долу на поляната, за да им обърне внимание. Зародилото се подозрение, макар и не стихнало, не я тревожеше вече. То бе отстъпило място на страха за живота на онзи, който бе причинил това подозрение. Боже мой! Си каза тя, скръстила ръце на гърди, сплела отчаяно тънките си бели пръсти. Ами ако го убият? Уолтър? Мили Уолтър? Извика тя, искрено умолявайки брата си. Слез долу и ги спри. Кажи му, кажи им, че не трябва да се бият. О, татко, няма да им позволиш, нали? Може би не ще успея да им попреча, каза Уолтър и излезе от кръга на познатите си. Но ще отида долу. Имаш ли нещо против, татко? Господин Холтспъре сам и може би има нужда от приятел. Иди, синко, каза сър Мармадюк, доволен от чувствата на сина си. Няма значение кой е или какъв е. Той е наш гост и е бил твой защитник. Ако твърдо са решили да се бият, направи всичко, за да бъде борбата честна. Бъди спокоен, татко, отвърна Уолтър, спускайки се по склона. И ако този пиян корнет посмее да се намеси, продължи той полугласно, ще опита гнева ми малко по-друго яче от миналата нощ. Изричайки тази заплаха, бившият царедворец премина през тълпата, последван от няколко благородници, които по различни причини също бързаха към сцената на борбата. Какво ви е, госпожице Мериан Уейт? Прошепна многозначително Дороти Дейрл. Вие обикновено не сте толкова чувствителна. Какво значение има за нас дали те се бият, или не? Та те не се бият заради вас. Он е елегантен кавалер, който кара всички да му се възхищават, не е вашият любим, нали? Ако някой има причини да се интересува от съдбата му, кълна се, това трябва да е девойката Мариан, искам да кажа Бет Денси. И така е, тя се интересува от него. Погледнете. О, какво прави това скромно същество? Я, я, майче, тази мама ще му се хвърли на гърдите и ще го прегърне. Тия думи жегнаха Мериан Уейт. Тя се обърна изведнъж и погледна надолу към морето от хора, струпали се край двамата мъже, които скоро щяха да се вкопчат в смъртоносен бой. На поляната бяха дошли много кирасири и стоманените им брони блестяха очебийно сред потъмните облекла на цивилните зрители. Мериан не обърна внимание нито на това, нито пък на нещо друго, а само на няколкото фигури в центъра на кръга. Скарти корнетът, Хенри Холтспър, Робин Худ, малкия Джон и отеца бяха там. Там беше и девойката Мариан. Какво диреше тя сред мъжете? Тя бе застанала пред кавалера, между него и неговия съперник. Ръцете й бяха вдигнати. Едната вече на рамото на Хенри Холтспър. Тя изглежда сериозно го молеше за нещо, опитваше се сякаш да го отклони от борбата. Защо ли пък дъщерята на Дик Денси може да се интересува от Хенри Холтспър? Въпросът бързо се мярна в ума на Мериан Уейт, макар че не стигна до устните й. Браво! Извика Дороти Дейрл, когато видя, че кавалерът е вече облечен. Ще продължи. Битка в пълно снаряжение. Чудесно, нали? Напомня за хубавите стари времена на трубадурите. О, Дороти! Каза Лора. Как можете да бъдете весела в такъв момент? Тихо! Заповяда Мериан, като сграбчи ръката на Дороти и гневно я погледна в очите. Още една дума, госпожице Дейрл, още една лекомислена думичка, и ние няма вече да бъдем приятелки. Виж ти! Презрително отвърна Дороти. Какво нещастие ще бъде това за мене? Мериан не отговори. Тъкмо в този миг Скарт се подиграваше с ръкавицата върху шапката на противника си. Девойката Мариан чу какво каза той и видя, че сочи ръкавицата. Чия е тази ръкавица? Промълви тя и остра болка прониза сърцето й. И Мериан Уейт чу какво каза той и видя, че сочи ръкавицата. Моята ръкавица? Помисли тя и сладка радост изпълни гърдите й. Но победното й чувство не трая дълго. То скоро бе изместено от чувство на тревога и страх, което достигна своя връх, когато двамата кавалери пришпориха конете си и полетяха към центъра на лагера, арената на започващата битка. С изключение на двамата конници, които препускаха по поляната, никой друг не помръдна, нито в лагера, питуван от него. Тъмният кръг от човешки фигури, опасал поляната, беше неподвижен, сякаш се бе вкаменил, и всички мълчаха, мъже и жени, младежи и девойки, всички, обзети от една и съща мисъл, наблюдаваха мълчаливо. Чуваше се само песента на Штуреца. Тази тишина настъпи, когато противниците излязоха напред, готови да започнат борбата.
Преди това, докато те се приготовляваха, хората говореха високо и свободно за качествата на двамата, правеха се облози, сякаш лагерът бе терен за борба на петли, а кавалерите – двойка птици-борци, които скоро ще бъдат пуснати един срещу друг. Симпатиите на тълпата не бяха само на едната страна, макар че черния конник беше решително предпочитания. Глава 20 Римско. Битката. Зрителите чувствуваха, че той е приятел на народа, а в ония деспотични времена тази фраза имаше важно значение. Но тълпата беше разнородна и по-голямата част от нея, въпреки ежедневните неправди и насилие от страна на краля, все още упорито държеше на най-долното чувство, което можеше да се загнезди в човешкото сърце – верноподанството. Искам да кажа – верноподанството към трона. В капитана на кирасирите те виждаха представител на онова нещо, което бяха свикнали да боготворят и на което бяха научени да се подчиняват, таинственото същество, което бяха им втълпили, че било тъй необходимо за тяхното съществуване, както хлябът, който ядат, и бирата, която пият, нещо, което, уви, смятаха за пратеник на небето, наследило властта си от самия бог, краля. Въпреки обидата, която им беше нанесъл, много от присъствуващите бяха готови да извикат ура за капитана на кирасирите. Въпреки че щеше да се бие за тях, много от присъствуващите бяха готови да изкрещят долу черния конник. Но сега проявления от подобен характер бяха престанали и сред пълната тишина конниците, излезли вече на открито, тръгнаха един към друг с погледи, в които се четеше ту смърт, ту решителност. За нежните женски очи гледката беше ужасна. Кротката Лора Лавлейс не издържа. Тя се завтече към къщи, последвана от много други. Дороти Дайрол извика след тях, подигравайки се на малодушието им. Мериан остана. Не можеше да се откъсне от предстоящото зрелище, макар че се боеше да гледа. Тя стоеше под тъмната сянка на едно дърво, но тъмнината не можеше да скрие ужасния страх, с който наблюдаваше бронираните конници, които намръщени се приближаваха един към друг от двете противоположни страни на лагера. Екнаха ясните звуци на кавалерийски рок, атака. Конете сами разбраха сигнала и не стана нужда да ги пришпорят, за да се впуснат един срещу друг. И двата коня като че знаеха защо отиват напред. При първия звук те се хвърлиха един срещу друг, пръхтейки с омраза, сякаш и те подобно на ездачите си влизаха в смъртен бой. Това беше дуел с шпаги. Шпагата по онова време беше единственото оръжие на кирасирската кавалерия освен пистолета, но те взаимно се споразумяха да не използват пистолети. Двамата, които щяха да се дуелират, с голи шпаги се впуснаха един срещу друг. Скарт извика, за краля. А Холтспър също тъй енергично издигна противоположен възглас за народа. При първото сблъскване не се нараниха, когато конете префучаха един край друг, чу се звънтене на стомана, остриетата на шпагите блеснаха пред броните, но нито един от двамата не изглеждаше да е спечелил предимство. И двамата веднага обърнаха конете си и отново препуснаха, за да се нападнат. Този път конете се сблъскаха. Конят на кирасира политна и макар че през мигновеното прекъсване на галопа двамата неприятели размахваха и удряха с шпагите, разделиха се както преди без нараняване. Сблъскването обаче разпали гнева и на конете, и на ездачите й, когато се срещнаха за трети път, зрителите видяха в очите на ездачите истинския гняв на смъртната битка. Конете отново се впуснаха в нападателен галоп и се сблъскаха ужасно, оръжия и защитни брони се удариха едновременно. Конят на кирасира отскочи пред устрема на помощния си противник. Черният кон прелетя невредим и отмина, но вятърът грабна шапката на Холтспър и тя падна на тревата зад него. Макар и незначителна, случката изглеждаше предзнаменателна. Това беше първият признак на победа и предизвика бурното одобрение на привържениците на кирасирския капитан. Виковете едва се бяха засилили, когато ги заглушиха други, по-шумни викове, поздравяващи подвига на черния конник. Мигновено Холтспър обърна коня си, върна се и като набоде с върха на шпагата касторената си шапка, повдигна я от земята и пак я сложи здраво на главата си. Всичко това стана, преди противникът му да има време да се върне и да го нападне. Хладнокръвието, с което бе извършено всичко това, както и прекрасното ездаческо изкуство напълно възвърнаха доверието на неговите привърженици. Четвъртата среща беше последната, в която враговете се срещнаха лице с лице. Но сега Холтспър вече беше разбрал с какво превъзхожда противника си и бе решил да се възползва от него.
Конете едва се бяха разминали, когато конят на кавалера неочаквано спря, и уздите му бяха дръпнати така силно, та чак опашката му се разстла по тревата. След това, завъртвайки се на задните си крака като на ос, той се впусна в пълен галоп след коня на кирасира. Размахвайки шпага във въздуха, черният конник нададе тържествуващ вик, какъвто често преди бе надавал в ухото на индианците, а конят, сякаш съзнаваше предимството, което бяха спечелили, изцвили остро, също като ягуар. С един поглед през рамо Скард видя приближаващата се опасност. Опиташе ли се да се обърне, щеше да се натъкне отстрани на шпагата на своя неприятел. Да се обърне в този миг беше невъзможно. Той трябваше да избяга напред и да изчака благоприятен момент. Единствената му надежда беше в бързината на коня и разчитайки на това, той заби дълбоко шпорите и се понесе в галоп напред. Тази нова и неочаквана маневра приличаше много на отстъпление и лагерът гръмна от викове страхливец. Той е победен. Ура за черния конник. За едни миг Мериан Уелд забрави страховете си. Горди, приятни мисли изпълниха сърцето й. Дишането й се ускори от чувството на победа. Не беше ли той герой-победител, достоен за сърцето, което тя изцяло му бе отдала? Тя наблюдаваше всеки скок на конете. Мечтаеше да види как преследвачът настига преследвания. Тя не беше жестока, но искаше всичко това да свърши, защото напрежението беше ужасно. Мериан нямаше да се измъчва дълго. Развръзката наближаваше. Когато се впусна в това надбягване, капитанът на кирасирите имаше пълна вяра в своя кон. Той беше чисто кръвен арабски кон, силен и бърз, както всички от тази раса. Преследваше го обаче кон от същата раса, само че по-силен и по-бърз. Като стрела, изстрелена с лък, конят на кирасира прехвърча през моравата. Като стрела, но изстрелена с по-голяма сила, префуча след него черният му преследвач. През лагера, отвън, през насипа, опразнен от хората, през откритото пазбище на имението двамата конници се носеха в галоп, сякаш се състезаваха. Но искрящите им брони, насочените напред блестящи шпаги, гневните им лица и решителният им вид, всичко това говореше за други намерения. За известно време Скард гледаше да избяга напред, за да може да се обърне с лице към противника. Но противникът беше близо зад него и Скард знаеше, че тази маневра е опасна, дори невъзможна, защото щеше да се натъкне на шпагата на Холтспър. Скоро Скард започна да съзира друга опасност, опасността да бъде настигнат. Зрителите бяха престанали да викат и над лагера отново цареше пълна тишина. Тишина, която предшествува очаквана катастрофа и неизбежно нещастие. Черният преследвач, повече и повече го приближаваше и предните му копита вече застъпваха задните копита на собствения му кон. Ако преследването продължеше още една минута, Скард непременно щеше да бъде настигнат, защото шпагата на кавалера блестеше едва на 10 стъпки от гърба му. Развръзката беше близка. Предай се или се прости с живота. Заповяда Холтспър с решителен глас. Никога. Беше също така решителният отговор. Ричард Скард никога не се предава, особено пък на. Тогава ще си получиш заслуженото. Извика черния конник и в същия миг пришпори коня си, за да го засили за последен път. Конят скочи напред и се изравни с коня пък и расира. В този миг Холтспър замахна хоризонтално с шпагата си. Тълпата, която очакваше да види в следния миг капитана на кирасирите набоден върху бляскащото острие, нададе вик. Бронята по онова време се състоеше само от нагръдна плоча, а гърбът оставаше незащитен. Несъмнено още малко, и Скард би получил смъртоносна рана, но случаят го спаси. Когато конят на Холтспър се хвърли напред, другият кон го удари с задните си копита по горната част на предния крак и го накара да залитне. По този начин посоката по удара се измени. Това спаси живота на Скард, но не и ръката му, защото шпагата на неговия неприятел засегна дясната му ръка, точно под рамото, прободи я и се удари в предната стоманена плоча. Шпагата на Скард отхвръкна пън въздуха. След миг капитанът пък и расирите, свален от удара, лежеше проснат на тревата, а конят му цвилеше диво и продължаваше да галопира напред с провлечена юзда. Помоли за пощада или ще умреш. Извика кавалерът, като скочи от седлото и с лявата си ръка сграбчи кирасира за стоманения нагръдник, а в дясната държеше заплашителното оръжие. Помоли за пощада или ще умреш. Стой! Възкликна Скард. Стой! Повтори пак и прибави едно горчиво проклятие.
Щастието този път бе на твоя страна. Искам пощада. Достатъчно. Каза Холтспър и сложи шпагата в ножницата. После обърна гръб на победения си противник и тихо отмина. Зрителите напуснаха местата си, струпаха се около победителя и започнаха да го поздравяват. Една девойка с червена наметка изтича напред, коленичи пред него и го награди с букет цветя. Това беше девойката, която обидиха. Така тя иска за своята благодарност. Два чифта очи посрещнаха това с израз, в който се четеше болка. Сините очи на Мериан Уейт и зелените очи на Уил Уолфорд, този, който представляваше английския разбойник. Истинският Робин Худ не би могъл да бъде по-ревнив към истинската девойка Мариан. Мериан Уейт видя как бяха поднесени цветята и как бяха приети. Видя, че за подаръка благодариха с поклон и усмивка, и то много благосклонно. Но не се сети да си зададе въпроса, дали при тези обстоятелства човек би могъл да постъпи другояче. Тя не остана да гледа повече. С объркано ми смутена душа Мериан премина по наклона на старото укрепление и с бързи стъпки потърси свещения приют на бащиния си покрив. Макар и победен, Скарт не беше смъртоносно ранен. Дясната му ръка беше прободена само веднъж и това му отнемаше възможността да действува за момента, но нямаше да го усъкати завинаги. Духът му беше наранен повече, отколкото тялото. Червенината, заляла лицето му, подсказа на войниците и на другите събрали се около него, че нито съчувствията, нито поздравленията са подходящи сега. Затова мълчаливо му оказаха помощ и той мълчаливо я прие. Щом освободиха ранената му ръка от бронята и самозваният хирург на взвода спря кръвта и превърза ръката през рамо, Скарт напусна мястото, където бе паднал, и се запъти право към сър Мармадюк и приятелите му. Дамите вече си бяха отишли, след кървавия инцидент нямаха желание да се забавляват с каквито и да било игри. Рицарът бе останал преди всичко, за да открие какво е довело капитан Скарт в неговия парк. Той беше твърдо решил да разбере най-после причината за това натрапничество и тъкмо щеше да тръгне, за да попита натрапника, той сам се приближи и сър Мармадюк остана на мястото си. От вида на Скарт личеше, че предстои обяснение. Сър Мармадюк стоеше и мълчеше, оставяйки чужденеца да започне разговора, който сега бе неизбежен. Когато Скарт приближи толкова, че да бъде чут, той попита с авторитетен глас дали сър Мармадюк е там. Въпросът беше отправен към селяните, които стояха долу на моравата. Като разбраха, че и сър Мармадюк го е чул, те замълчаха, защото не знаеха дали домакинът им ще иска да се отговори утвърдително. Нахалният тон накара сър Мармадюк да не отговори и въпросът бе повторен. Сър Мармадюк трябваше да отговори. Той е тук, каза той, без да вмъква в отговора си нито титла, нито поздрав. Аз съм сър Мармадюк Уейт. Драго ми е, добри господине. Искам да ви кажа нещо. Може ли насаме? Виждам, че сте с приятели. Аз не разговарям насаме с непознати, отговори рицарът, като се изправи гордо. Каквото имате да кажете, сър, може да бъде казано открито. Както желаете, сър Мармадюк, съгласи се Скарт с подигравателно любезен глас. Но ако за мое нещастие до сега не сме се познавали, то аз живея с надеждата, че това неприятно положение скоро ще се прекрати и че от сега нататък ще се опознаем по-добре. Какво искате да кажете, сър? Защо сте тук? Аз съм тук, сър Мармадюк, за да помоля за гостоприемството на вашия дом. Между другото, паркът е много хубав, а жилището изглежда удобно. Има достатъчно място за всичките ми хора, струва ми се. Едва ли ще бъде учтиво, ако ядем, пием и спим под един покрив, а останем чужди един на друг? Да ядем, да пием и да спим под един покрив ли? Вие сте във весело настроение, сър. Пред възможността да бъда в такъв приятен лагер бихте ли очаквали да ме видите другояче, сър Мармадюк? След урока, който току-що получихте, отговори рицарът, отвръщайки на иронията, човек би очаквал да ви види по-сериозен. Капитан Скарт може да покаже твърде много белези от рани, за да се тревожи от такава дреболия като тази, за която загатвате. Но ние губим време, сър Мармадюк. Аз съм гладен, войниците ми също, жадни сме. Имаме желание да ядем и да пием. Можете да направите и едното, и другото. На 3 мили от тук ще намерите странноприемница. По-близко, отговори Скарт с обиден смях, е нашата странноприемница. Като каза това, той посочи към голямата къща на сър Мармадюк, който се издигаше гордо и се открояваше на върха на отсрещния хълм.
Хайде, сър, каза рицарят, загубил търпение, престанете да говорите с загадки. Кажете открито и веднага какво шекате. Ще ви съобщя удоволствие, сър Мармадюк. Уверявам ви, че така, както съм изгладнял, нямам никакво желание да продължа този непристоен разговор. Корнет Стъпс, продължи той, обръщайки се към подчинения си, ако не греша, вие носите в джоба си един кралски пергамент. Моля, извадете го и направете на този почтен джентълмен честта да го запознаете с неговото съдържание. Корнетът, който отново се беше обковал в стоманения си костюм, мушна пръсти под нагръдника на бронята и веднага измъкна пергаментов свитък, върху който личеше голям червен печат. Като го разгъна, той прочете гласно. От краля, до сър Мармадюк Уейт. Негово величество, научавайки от достоверен рапорт за верноподаничеството на сър Мармадюк Уейт от имението Бълстрот, в графството Бъкингъм, с настоящото му възлага да поеме грижата и издръжката на капитан Скарт и неговия конен взвод до времето, когато ще потрябват на негово величество за служба на кралството му. При това негово величество препоръчва споменатия капитан Скарт на сър Мармадюк като способен и доблестен офицер и благородник, който е служил добре на отечеството и на краля. Подпечатено с големия печат на негово величество, в двореца Хуайтхол, на 1500 ден на октомври, лето господне 1640. Каролус Рекс.